Здравейте хора, днес ще правим един клип, ще играем на Пиги с моя приятел Каса Георги, се казвам Светомир. Кажи нещо, бе. Така. Ай сега почваме. Гошо, брат, сега пак без да такова да умираш, защото ще трябва да почнем от начало. Така. Къде е зеления ключ, бе? Ето го, бе. Гошо, бегай, брат. Брат, какво да направя? Не мога да направя нищо. Не дей да скачаш. Ела при мен аз. Какво ще я кажа? Майка ти. Брат! Човек, помагай, ти ще ме уби. Сега такова стои. Брат, намери някой ключ да помагаш и ти, бе. Зелен ключ. Да, тук горе бързо, брат. Бързо ще наебат. Сега. Тука! Ето сега чуем да включа. Ето сега стои. Ренч ли как се викаш, че, бе? Не забравих как се вика. Той пиги-миги. Къде е дъската, бе? Брат, дъската няма. С това може да вземеш пистолета. Ела долу до ония кладенец. Чай, че пигато тука. Майка му главата отиде. Къде си ти, бе? Сега, ела след мен. Ела, бе. Бързо е, Гошо, ела, бе. Ела. Слезай, ма. Скаче като минджа. Тука. Тука е! Тука! Гошо! Бързо! Гошо! Батето, кой е там? Прави така. Гошо, бегай. Сега взема един патрон. Така. Сега, брат, не знам къде са другите ключови. Сега какво правим, не знам. Къде е оранжевия ключ, бе? Чакай горе, забравя търся горе. Брат, не дей да умираш. Оранжевия ключ.
Ето сега златния ключ за кода. Мале, Гошо, ще ме убият. Къде си, нещастник? Сега. Чай сега. Гошо, още малко остана, брат. Остава сега зеленото горе. Абе, ти си майтапи се правиш ми. Ти умра ли, бе? Ето те. Ай сега, ела. Чакай тук малко. Бегай. Бързо. Сега тук бягаме, брат. Гоша, бързо! Следвай ме. Ето, брат. Давай, ти си. Бягай. Ами, хора... Май за днеска това беше. Ако искате да пробваме още игри, например на Пиги още мапове, тук има екстра чаптери. Ако искате втора част, ударете един лайк. Иска, Педро да стигне 100 гледания и ще има втора част. Бради хора, ще има втора част скоро. Довиждане.